Здравейте! Продължаваме седмицата с вкусна супа. За днешната рецепта ще са ни нужни един малък карфиол, една глава лук, две супени лъжици грис, сол, черен пипер, вегета, една чайна чаша прясно мляко и 50 грама масло. Започваме като подсоляваме водата, която сме сипали и подгряли в тенджерка. След това слагаме карфиола, като го пускаме внимателно, за да не се оплискаме с гореща вода. Ако е нужно, доливаме още малко вода и му слагаме капака, за да заври по-бързо. В това време нарязваме лука на дребно. Когато карфиолът омекне, го изваждаме от тенджерата и на негово място изсипваме прясно нарязания лук. Докато лука омеква, нарязваме карфиола на дребно. Когато лука омекне, връщаме и вече нарязания карфиол обратно в тенджерата, добавяме маслото, вегетата, останалите подправки и млякото. Когато отново супата кипне на тънка струйка, започваме да изсипваме и грис, за да я сгъстим. След това на слаб огън я оставяме да поври, докато набъбне. След това нашата супа с карфиол е готова за похапване. Препоръчваме да я сервирате с копър. Да ви е сладко!